Да. То всичко е надписано, нали? Айде, ему ще чете, че аз трябва да слагам иначе очила. Завеси. Завеси. Сега ще го отворим. Завесници, това. Това е малко, я виж, къде е. Ето. За мен. За тебе. Ето пак за тебе. Гледай, Емо. Ето за весито. Гледай, весице. Виж. Брей, брей, добри скобичица, брей. Лего. Лего. Ме нещо за двамата. Това какво е? Е интересно да видя. А, това е за Емо. Май, тетко си, той чака подарък. Това е за тате. Тате, заповядай. Ето и той е много слушал. Ето за Емо, заповядай, Емо. Не отваряй ли гото, мама? Просто си подръчи. Ето и за мама. О, ето за една слушна мама. Благодаря я от Коледа. Давай, мама беше... Мама е добричка, цяла година се е грижила за вас. Само да малко не слушка. Не слушкам ли бе? Кога не съм те слушала? Какво е това? Ого! Гледай, тази Рося. Рослята начин е тука. Каква рода? На Снежанка? Ехта с Рокля, голямо приключение беше. Да, да. Вече да пахали на лепинки лепинки. На лепинки? На казвам. Това е... Това е нещо друго. За Емо. За Емо. Това е за Веси. Това е сега има ли... Ето още тук е за Емо. Това е моя. Това е голяма рокля. Няма друго. Ами, чудесно. Браво, за 10. И това за 10. Стига бе. Ема, има повече подаръци от мене. Повече. Важното е да се радваш. Важното е, че имам подаръци. Да се радваш, как ще сте. Какъв ти подарък е на тебе? Аз, сега ли? Кой е това, бе? Трикото. Трикото, което си пожела. Това е трико. За гимнастика. Гимнастика ли? Да. Значи много съпшелите на другата гимнастика. А какво има в тази голяма кутия? Индианския костюм. Индианския ти костюм. Еха. Ще правиш театър тук. Тетико си има нова риса. Индианците били? Е, да. Ще спася Снежанка. Ей, много хубаво полове. Браво. Рокът ти не я видях аз. Снежанка? Да, покажи ми. Книгата за Лорка. Това е само за принцеси. Принцесите носят такива неща. Много е красиво. Много множествена. Веси, там в голямата кутия какво има? Още не съм поверила. Нали такова пожелал дядо Коледа? И той го е изпълнил? Не го отваря да ни са... Някой час да се чупи сега, мама. Давай да не развалиш нещо, да го загубиш. Можеш да го загубиш. Внимавай, ема. Ето тук нещо сложи допълнително. Прибери го. А, така.